И какво става хора, това е... Аз съм Леон Гейминг. Това е сервера на Ironcraft. И аз с един мой стар приятел смятаме да играем и да търсим лов за хакер. Да. И... Да... И ако намерим хакери ще видим. Защото преди малко един педерас ме уби. С легендарка... Да, те са големи хакери. Няма да взема лук, че много малко лукове мисля, че имам. Сега, чувам да взема стрелка. И легендарки, извинявам се. Аз съм взел 4. Хора, само да кажа, ние имам доста работа, защото... А чека, също и там вземи с такова някаква броня, там резервна броня, защото може че изчупа твоето, не знам. За какво? Не, тя моята е фул. Добре. Ето тук има стенка, ето. Дай. Ето. Двойка ли е? Няма друга двойка. Трябва да направим. Хора, сега ще ви покажа нещо. Не ми викайте, че съм хак, ама това е от евентите. Да, това е от евентите и всякакви други. Това. Преди малко пак почнах да играя на Minecraft, защото хора, чеше да има лоша новина да спирам да правя на поредици си на Minecraft, ама реших, че съм добър човек да направя нова, да правя... Също, да, как не мога да изкупате легендарки за секси. На лапка и пили се вече. Да, аз учам. И снимай, ти лаги откри. Да. И аз легендарка бързо. Аз съм я на спална направо. Ти идвай, аз съм влязъл в лявото. Ето, диго! Никой не вижда да запаля без да искам. Ако те убия, сори. Толкова. Няма ли нещо като не им так да не са такова на двамата? Аз съм добавил в френзит. Аз съм път не съм хакал, а просто... Всъщност тук понякога набиват с едни братички, защото ти има една хипер мега енчантата. Брат, по дяволите! Дяволите! Трикшот! Нищо не виждам, сляп съм, толкова смилаги, че направо да припадна. Някакъв пич ме налага, изнасилват ме, явно са гейлови. Ти бахти гафовете и бахти яхтайта нема. Тия дет ме бият, явно са пелераси, явно обичат... Явно са педали. Това не така. На мен ме свършиха легендарките по дяволите и мен ме изнасилват като кучи. Аз бягам. Трябваше да се взема 10. Господи, ще ме убият както да се. Някакъв ми падна шлема. И тия ми щупиха каската, как толкова бързо става, бе? Аз ще умра скоро време. Защото ме свърши легендарката. Бягам като кучи. Идвам да спасявам. Помощ! Бягай! Гонът ма педали. Ще снимаш ли? Лаги бе. Аз ги меля. Мелиш ти? Бия ги. Един иска да ма целува като гей. Fuck you. И това беше хак. Манка му като много. То сървъра ми лаги, защото много хора има. И на лар 5 мега лаганото е, защото 1000 хора са мелят. Аз няма какво да губа, защото имаме 1000 често с броня и има ивенти. Да. Всъщност така, че няма какво да са... Ето, хора, вижте. 1 милион често с броня. Да. Така, че няма за какво да се притеснявам. Аз мога да направя giveaway на Ironcraft, ако влизате в сървъра и ако забера 5... Защо да правим твоето на Minecraft оцеляване на нов, защото нещата много, знаеш ли? Да, извините, че съм рик, бе. Тогава новите неща от много съм ги няма, че просто казах, че искаш да играем и да гледам новите неща от много. Аз почвам да играя днеска, защото ще стигнаха много. Да играем на Minecraft 1.8.1, там много нови неща и да правим оцеляване и да снимаме, искаш ли? Може. Сега този път се взема малко повече легендар. Аз за какво си взема тук? То на втория етаж пак има легендарки. Поне 1000 честа с легендарки имаме. Манка му... Що поджило ти почва да лаги те, бе? Искам да отворя един чест. Ти е башка с ним. Тук за оцеляване.
да създадем така, че аз там да направя... За 6 легендарки. Ако те не ми помогнат, майна, не знам, ще ги убия тия хора. Чек, 6 легендарки може да профукам за едното нещо. Само защото има и някакви дерастистски надежди. Защо те лаги, бе? А чек, ти още ли снимаш? Да. Аз съм бездално само с една легендарка, ще ме ебат. Да, много да. Убиха ли те? Да. Аз смятам да се забутам в един ъгъл и да ме трепат. Защото няма да ме лаги кой знае толкова много. Ето, хак, почне един да ме бие без проблем. Чек, един почне и те се завъртя. Биш първо един, после друг. Да. И ти ще опрата на админа клипа. Имаш ли скайпа на админа? Не го знам, какво казва, че в YouTube или в сайта на сърта. Какво да? Може... Ще опрата този клип на админа да види дали има хакерчета. Не, качу го в YouTube или... Да, в YouTube няма качу. Чек, един не ми дава да вляза. Къде? Изнасилва ма като книга. О, вляза. Еми хора, смятам това да отклепа, че много някъде има. Чек, имам да спортенки, ще ги отправя и ще умрат по-бързо. Добре хора, аре, чао, това беше от мене.